Vai! Perfect! Тя чотка говоря. Лоша работа с тези спорави пушки не му да игра. Може да треш ме? Да. Hello, airsoft nerds and maniacs. Today we are going to play some airsoft in an abandoned stone quarry. Today with the boys and I will play as evil elves who will have to stay in a house and will have to protect Santa's dwarf and the Grinch's reindeer. We will be attacked by two teams and we can be bribed by the opponent. Аз мисля, че трябва да ти на рякаря. 4, 3, 2, 1, старт! Бързо, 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 бързо! Чакай, ще ги чакам. Идва още един, да, двама са. Убит, убит. Убит. Медик! Медик! Медик!
50, иди! Пробвай да го вадиш. Не гърбят! Убит, браво! Мъртъв! Аз съм вътре в администрация. Дай, дайш ми минутка. Давай. Има ли още хора? Има един нашия там в дупката отсреща. В тъмното, той е наш да го гръбнете. Нямам. То с кафе? Има някакъв там. Син. То са мъртъв ли? Да, знаете, има един блокче преди на челаста. Приятел, мъртъв ли се бе? Мъртъв е, да. Шарпче, ти ли се, брат? Еме, мъртъв съм. Ето там ставят за фотото влизат и от тук. Ако не мога, защото там на средата има. Да, се махам. От тук? Пускаме Елена. Няма да стане. С пътлака по-добре май. Има ли някой? Как е? Пускаме Елена към магистралата. Чакай, чакай, чакай. Чакай, пускаме Елена. Чакай, чакай, я ще се тора. Оп, чакай! Чакай колата! Качвай се! Чакай. Вие сте за сини, вие сте добри. Добре. Браво! Къде го избавете, бърне ще има! Червени горе! Може да стреляш ме? Да. Червени са в сервиза. Казай къде е ляво, дясно, казайте. Направо ли стреляш? Аз съм направо, ти тя. Да. Да. Давай, давай! Сервиза дам назад. Добре. Ти видя прикола, брат? Да. Да. Горе, ляво. Ляво. Гледайте се зад нас. Двамата където са картичари, които искат да слузнат, Добре. да ги гибнат, картичара да остане да въртя. Добре. Айде. Давай. Какво? Има лазай. Давай.
С картечица не може такова. Чак. Да. Стрелят ме от заряда, знаеш. Повтори, стоп, играли имаме. Стоп, играли? Зу, стоп. Този го убих добре. Не, дай напред. Убита. Аз мисля, че та гръмна, не знам, мой да не се усетил. Червените ли стрелят? А? Червените ли стрелят? Ми всички, де да знам. Аз разбрах, че стрелят сините. Те ли, бе, не знам какво става пич. Аз разбрах, че стреляме всичките. Хайде. Добре, няма да не. Аз чух, че гръмна нещо, викам на пистолет. Имам топчета, бе. Имам още топчета. Гледам, викам, мой да нямам топчета, ама. Има? Аз чух, че гръмна, викам сигурно моя пистолет. Не. О, сега! Нашите са тук. Сини са вътре. Колко му стана? Това му залепна батерията! Стига. От. Зад гумица, видя ли ги? Ама той един умря, чакай сега. Ча да го седна, ча да доближа да го прави.